Здравей! Какво става? Обичаш ли Варна? Обожавам я, човек. Защо я обожаваш? Това е най-хубавият град на света. Живял съм в Лондон една година, обаче Варна си ми е на сърцето. Просто най-добрият град за живеене в Европа, сигурно. Ако можеш да промениш нещо във Варна, какво би направил? Какво би променил? Бих променил много неща. Пътищата. Кажи едно! Пътищата бих променил. Примерно искам да, когато се возя или когато се движа с кола, да ми е удобно, както ми е удобно тук в Лондон, а не да ме друса и да ми се разбиват зъбите и бъбреците на всяка една дупка, защото много дупки има. Много дупки има. Трябва да се налеят някакви пари, бюджет да има за тези дупки, защото това е смешна работа, брат. Смешна работа. След няколко дни се прибираш във Варна Yeah, that's right. за поредния концерт в Комикс Клуб. Да. Ще ни кажеш ли нещо повече за него? Кой ще участва? Да. По какъв случай го организираш? Организираме това събитие. Понеже се връщам в България за няколко дена и искам да се събера с всички мои приятели и да избухнем яко. На събитието ще вземат участие Кетските, знаете, Dance Crew, също така Димчо, Дребенес, Дребенджи, Роко, Таня Паскова, DJ ISP, специално от София, с Селекта, още едно Dance Crew от София, от Люлин и въобще очертава се един много голям купон и се надявам всички мои приятели от Варна да дойдат на този купон, за да може да се видим, понеже аз след този купон няколко дена след това летя обратно за Лондон, понеже тук работя в шибаното яйце. Старт 22:00, over 6 o'clock in the morning, baby. Да кажеш датата? 7 октомври. 7 октомври, петък. It's Friday, you know what I mean? Тук в Лондон остава ли ти време да записваш? Ами да, записвам. Сега в момента подготвям нещо като саундтрак на един филм. Филма се казва Стрес и е създаден за хора, които идват от малки държави в големия град, нали, и живеят под стреса, нали, на големия град и работят най-тежката работа, много кофти неща, примерно клинери, чистачи. Между другото, много голяма част от българското общество в Лондон работят именно като чистачи, като миячи и не им се отдава възможност да работят като, примерно, някаква по-добра позиция, поради простата причина, че България, Румъния и някакви такива малки държави са аут от обществото или не знам точно как да се... Има ли много варненци в Лондон? Абсолютно. Има. Според тебе как се отнасят един към друг? Взаимоотношенията им какви са? Много добре. Специално, значи виж сега, специално варненците се държиме страшно много. Разбираш, в смисъл, до сега от варненец лошо нещо не съм видял и предполагам, че няма и да видя, защото много добре знаеш менталитета на Варна си е... Всички сме стронг, всеки се бори за по-добро и така. И примерно, когато съм имал допир до българи, от които не са от Варна, извинявам се на всички, обаче сте големи селени, мафака. Добре, и последно направи едно обращение към всички твои български фенове, които те гледат в момента. Ами, много обичам. На сърцето си ми мамкам. Много искам да се върна и да имам възможността да живея в България, в собствения си град, в Варна, така както живея тук в Лондон. Защото тук живота ми е съвсем различен и няма нищо общо с България. Благодаря ти.